започваме с информацията, че днес нямаме регистриран нов случай на инфектиран с коронавирус. По отношение на здравната ситуация, доктор Пъздеров. Благодаря. Вчера знаете, че на летище Бургас в 10:10 кацна самолет с наши сънародници от Англия. Всички те бяха термометрирани от не малко повече време. На абсолютно всички естествено бяха връчени предписания. Нямаше инциденти, но въпреки всичко ние бяхме подсигури целият процес и имаше и кола на спешна медицинска помощ. От днешния ден към настоящия момент се прави пробонабиране на всичките тези, които са поставени под карантина в отделението по хирургия в Бургасмед. И това ще е втората проба. Ако излезат отрицателни, ще бъде свалена карантината. Другото, което е, постъпиха много въпроси и искам да заявя пред вас, че имаме както писмо от Министерството на здравеопазването, както и указания и от Националния щаб за бременните жени, тъй като е прекратена с тази карантина, с тази заповед, е прекратена женската и детската консултация. Това не засяга случаите, при които те имат право да ползват своите болнични дни, както 45 дена преди раждане, така и случаи свързани с проблеми с тяхната бременност. Никой не е затворил акушеро-гинекологичните кабинети, т.е. извън болничната и болничната помощ не възпрепятства достъпа на бременните жени, когато имат проблеми здравословни или пък се нуждаят от издаване на документ за временна неработоспособност. Това е към днешна дата, плюс това на всички тези 45 наши сънародници, които са от община Бургас. Вчера пристигне на летището, днеска се организира пробонабиране също и на тях, за спокойствие не само на нашите граждани и на тяхните съседи. Резултатите най-вероятно ще излязат днес или утре, но вие ще ги разберете естествено от Националния оперативен щаб. Благодаря ви. Така, информация от днес бургаска фирма започва да произвежда защитни шлемове. Приоритетно, разбира се, те ще бъдат за бургаските болници. Получихме доста сигнали от работещи в бургаски фирми, че самите фирми не съдействат и не спазват условията противоепидемичните, не осигуряват на своите служители, работници маски, места за дезинфекция на ръцете или защитни ръкавици. Затова започва проверка по самите фирми. Както знаете, предполагам знаете, вече е влязла сила и промяна в Закона за здравето за контрол на противоепидемичните мерки. Службите на РЕЗИ и на ОД на МВР ще налагат санкции, когато са нарушителите физически лица до 5000 лева, а юридическите лица до 15 000 лева. От днес започва да работи и ще сложим на сайта на горещите телефони нов телефон за превенция, съвместно мероприятие с организацията Вселена 0800-18-017. Имаме и доста позвъняване на спешните телефони за допълнителна помощ във връзка с различни отклонения и психологически такива. Хората, подложени на карантина на територията на община Бургас към днешна дата, са 647. Сега ще дам думата на доцент Велинов по отношение на лабораторните анализи и проби. Тъй като постъпиха доста въпроси относно лабораторните анализи и пробите, които ще се извършват, вчера мисля, че достатъчно обстойно обясних какви са пробите. Днес сутринта чухте същото мнение и от професор Кантарджиев. На територията на областта Бургас и специално в град Бургас имаме възможност да правим генетични анализи за диагностика на коронавирусна инфекция 2019. Освен това, имаме
добър ресурс за правене на антигенни тестове, които са бързи антигенни тестове с достатъчно високо ниво на достоверност. Също така имаме възможност да се правят и антителни тестове, но за момента, тъй като са с по-ниска степен на достоверност, тези тестове не са пуснати за широка употреба. Ние не ги пускаме за широка употреба. Разширява се възможностите за генетичните анализи, тъй като се закупуват допълнително апарати, но както виждате, не е достатъчно само апаратурното обзавеждане. Необходими са хора, необходими са лекари не само на първия фронт, които да застанат в борбата срещу тази коронавирусна инфекция, но и лабораторни специалисти, които да имат възможността да работят и познанията да работят и да извършват тези тестове. Необходими са микробиолози, вирусолози, генетици, които да интерпретират тези резултати, защото апарата си е апарат и тези резултати не излизат само с натискане на копчето, ами това е необходимо високо квалифициран персонал. Именно за това от няколко дни с господин Николов дискутираме и идеята, която се заражда в момента е към медицинския факултет да организираме допълнително такива курсове, които да бъдат специализирани в областта на генетиката, в областта на инфекциозната патология, в областта на диагностичните възможности, за да може да се подготвят и такива хора, които, както виждате, са крайно необходими не само в Бургас, не само в България. Коронавирусната пандемия показа, че те са необходими в целия свят. Благодаря. Въпроси? Сред пътниците има ли такова с температура или с оплакване? Моля? Сред пътниците в самолета с нощ, има ли такова с температура? Не, няма нито един. Други въпроси? Каза се, че ще има и друга лаборатория в Бургас. Доцент Велимов. Няма да има друга лаборатория. Лабораторията е най-съща. Разширяваме капацитета с апаратурно обзавеждане. Други въпроси? Да, зададени от медиите във връзка с медиците, които са под карантина, дават пример с дома Вяра, Надежда и Любов. Членовете на семействата на хората под карантина в заведението трябва ли също да са под карантина в домовете си? Да, доктор Пазлера сега ще обясни. Всички тези, които са сложени под карантина, естествено са при своите семейства. Това не означава, че този, който е сложен под карантина, заобикалящите го са също под карантина. Тази карантина, както виждате, важи за всички. Всички си стоят по домовете. Тази карантина е препоръчителна. Не за друго, защото ако те всъщност, тези, които са сложени под карантина, не са болни хора. Те са контактни, а контактният на контактния не е контактен. Това е принцип. Все пак някой в тази къща трябва да може да отиде да купи нещо или да изхвърли букулка. Това не ги поставя под строга задължителна карантина на въпроса конкретно. Каза се, че от националния щаб, че до 3 дни другите болници и частните трябва да направят такава готовност, да имат такива отделения. Работи ли се вече по този въпрос? Ясно ли е, кои ще бъдат готови? Да. Ние преди 2 седмици направихме списък за тяхната готовност като легова база и като апаратурна обезпеченост по отношение на интензивните звена. Т.е. с колко броя респиратори разполагат, с колко реанимационни екипа. Вчера на общинския щаб всъщност бяха поканени всички общински, държавни и частни лечебни заведения. Ние изработихме план за община Бургас и за област Бургас, според който план разделихме условно с колегите етапите, през които трябва да преминем и коя болница, на кой етап, с какъв ресурс ще се включи. Днеска предстои вече окончателно тяхната заявка за това към днешна дата с какъв ресурс ще участват и естествено сме определили и за тези, които са болни, на кое място ще бъдат диализирани, за тези, които са здрави пък, къде могат със сигурност да бъдат, в коя болница. Всичко това обаче ми се иска като го изчистим и като крайен резултат следствие на тези данни, които очакваме днеска до обяд, предполагам, че се пристигна в РЗИ, ще бъдете запознати също на брифинг тук за етапите, които сме приели. А,
Още един въпрос, понеже към вас и сега сте на микрофона. Той от слушател става дума за работата на телковете. Премиерът обяви, че с 2 месеца се удължават телк решенията, но понеже няма заповед официално за това и телкова Бургас си работи по стария режим. А в Сливен, например, беше обявено, че документи се приемат и по почтата. Някаква реорганизация дали се предвижда? Да, настъпило още миналата седмица. Аз не знам дали аз да отговоря или доктор Мирачински, как ще кажа доктор Мирачински. Да, към настоящия момент това вече е факт и в Бургас. Една комисия е оставена, а всички други документи, а всички решения се гледат по документи. Апропо, това е поправка, която е от миналата година и има това право да се разглеждат по документи. От друга страна, тези, които не могат да бъдат разглеждани по документи, влизат в това съображение, което казахте ви, че се отлага като срок на действие, на дата на инвализация или следващо експертно решение. Тоест хората да бъдат спокойни? Да, тези, да. Тези, които сега имат дата? Напълно. Имате ли осигурена храна и топли напитки полицаите на КПП-та? Комисар Сотиров, другата добра новина е след това, че нямаме инфектиран с коронавирус, е, че нямаме криминалната ни сводка е празна. Няма никакви престъпления. По отношение на напитките, с оглед спуснатите мерки противоепидемични, сме заложили всеки един служител сам за себе си да се погрижи за храната, която ще консумира, а и с оглед затворените и неработещи обекти. Като второ допълнение, този, който има необходимо служител от съответното КПП, имам дежурен мобилен наряд, който при необходимост се оказва на мястото, където има необходимост от доставка на напитки или храна. Още един въпрос към вас. Какво трябва да направи човек, който по лична карта е с регистрация в Бургас, но живее в друго населено място? С конкретен пример. Човекът живее в село Изворище, но е с постоянен адрес в комплекс Изгрев в Бургас. Това мисля, че вече... В Изворище имаме временно изпълняващ длъжността кмет. Знаете, там сме в условия на избор на нов кмет на населеното място. Информиране се, инструктиране се, изпратени са им бланки. Необходимо е човека да се обърне в кметството, да удостовери, че наистина притежава имот и ползва този имот и на секундата ще му бъде издадено това удостоверение. Последен въпрос, как ще бъдат подпомогнати бедни семейства, които са останали без доходи по време на епидемията и нямат възможност да си купуват храна и други потребности? На две нива да се разглежда този въпрос. Разбира се, в национален план, преди малко получихме съобщение от Социалното министерство за заместник министър Русунова, че в момента се подготвят такава програма и кампания за индивидуални хранителни пакети, индивидуални помощи. По отношение на община Бургас, разбрах, че повечето политически групи внасят конкретни предложения за следващата постоянна редовна сесия. Ще бъде разискван този въпрос. В момента се правят и съгласувки с общинска администрация. И доколкото разбирам, ще има много широка обхватност мерките, които касаят икономиката, бизнеса на Бургас и тези, които са най-уязвени. За състоянието на шестимата болни, какво е в момента и от Карнобат, това гнездо, кога ще стане окончателно ясно, има ли нови заразени или не? За състоянието на болните в инфекционното отделение, доктор Мирчински сега отново ще обясни. Да, и за Карнобат. Да, за Карнобат вчера пробите, които бяха взети, всички проби са отрицателни. За тези, които говорите, работещи в медицинския център, както и от спешния център. Пациентите, които аз и вчера ви казах, пациентите са трима, доказани с коронавирус, които са настанени в инфекциозно отделение. Те са в много добро състояние. Параклиниката, лабораторните изследвания на всички са много добри. Просто изчакваме нормалните срокове, през които трябва да минат, за да може да им вземем вече контролните проби. Утре ще бъде взета контролната проба на жената, която беше настанена, която е съжителство в Карнобат, била е в Банско. Първата всъщност доказана с коронавирус, утре ще бъде взета първата проба. Просто дойде срока, който трябваше да изчакаме. Ако тази проба е отрицателна, след 24 часа ще се вземе още една проба и ако тя е отрицателна също, практически ние смятаме не за изликуван случай и ще бъде изписан. А не настанените как са? Моля? Не настанените, които са? Как така отбързваме?
които не са настанени в болница ли? Да. Затова може да ви отговори доктор Пъздеров от РЗИ. Само той. Те са под карантина. И още едно допълнение. Задължителна карантина и всеки ден имаме човек от щаба, който ги проверява тях. Персонално се проверяват всички, които са под задължителна карантина и които са носители на коронавирус инфекция. И още едно уточнение за ТЕЛК комисиите. ТЕЛКа продължава да работи, защото ние не можем да си позволим да лишим гражданите на община Бургас и на област Бургас от тази услуга. Но, както доктор Пъздеров ви каза, в момента се разглеждат случаите само по документи и така се издава експертното решение. Вече документите, ако не са достатъчно пълни или изследванията са със стара давност, тогава се известяват хората с писмо да подготвят тези документи и, разбира се, да ги изпратят, за да може пак да се гледа или вече в последствие да дойдат, когато премине карантина. Господин Диков, колко към този момент са потребителите на услугата домашен социален патронаж, втора част или втора линия, както ви наричате? При нас ги водим общо са над 1200 вече. Но всеки ден тази бройка се увеличава и увеличава, разбираемо, защото се увеличава и бройката на хората, които са под карантина. Увеличава се бройката на хората, които се подлагат на доброволна карантина, които не идват от рискови дестинации, но желаят за по-голяма сигурност да се подложат, те също звънят за осигуряване на хранителни продукти. Тук е хубаво да кажем детайлно, че имаме такива лица, които понякога на тях не им е забрено, които са под доброволна карантина, да напускат домовете си. Те напускат домовете си до хранителните магазини, но за да го правят много по-рядко, някой път за дребни доставки, ние също осигуряваме такава логистика. Смесено се прави. Имате ли човешки ресурс в администрацията да идете в какво? Това е хубав и интересен въпрос, защото хората са вече на пределя на силите си. Виждате каква е метеорологията. Те са по цял ден навън, както и колегите от ОДНМВР, които са непрекъсно 24 часа по КПП-тата. В момента търсим допълнителни резерви в рамките на общинските държавни служители и може би ще настъпи времето, в когато ще търсим помощ от още хора доброволци.